Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. По стара традиция, на мен ми е безумно трудно да взема, да седна и в рамките на 10-15 минути да ви обясня абсолютно всичко, което харесвам в една книга, която харесвам много. Тавтологията е малумна, но това е. Това в момента е петия опит, който правя в заснемането на една книжка, която не мислех, че ще ми хареса толкова много, но наистина супер много ме изкефи, а именно и от заглавието вече знаете, днес ще си говорим за Изгревът на Аврора на Еми Кауфман и Джей Кристоф от издателство Егмонт. Погледна го, защото предния път казах, че Еми Кристоф и Джей Кауфман, но не е така. Джей Кристоф и Еми Кауфман, Изгревът на Аврора, книга първа от трилогия, предполагам. И така, преди да започна с всичко, което имам да ви казвам, свързано с сюжета, книжното тяло и така нататък, по стара традиция си започваме с това да кажа едно огромно браво на хората, които са работили по самото издание. И на първо място искам да спомена, че корицата на книгата е оригиналната, а илюстрацията на нея е дело на Чарли Боуотър. Преводач на книгата е Милена Илиева, редактор е Габриела Кожухарова, коректор е Ина Тодорова, предпечатната подготовка е дело на Студио А, а отпечатването е било в Ропринт ЕАД. И нещо интересно, което мисля, че има в някаква част от книгите на Егмонт, е, че първият тираж на книгата е бил от 1500 бройки. Тук е момента, в който искам да кажа много благодаря на самото издателство, че ми пратиха книжката за ревю. Когато сме си говорили с издателството относно книгата и това, че аз искам да прочета, съм имал някаква идея, че може би сюжета ще ми хареса, но повярвайте ми, изобщо не знаех, че ще ми хареса толкова много тази история, защото е нещо много далеч от мен и не е нещо, което аз чета постоянно, а именно жанрът на историята, жанрът на книгата е фантастика и като поджанър, въпреки че не е поджанър, е Young Adult. Насочеността на самото издание е към тинейджери, защото главните герои в книгата са между 17 и 350 години, така да го кажем. Един огромен диапазон, който може би ви се струва, но а като прочетете книгата, ще разберете защо е от 17 до 380 примерно. Въпреки че май е 350, няма огромно значение в това. Преди да започна с самия сюжет, искам да ви поговоря малко за книжното тяло. И докато го правя, ще има една препратка към сюжета. А именно това, че действието в книгата се развива през 2380 година, където всички земляни и не само ползват едни устройства, които се казват унистъкла и които аз си ги представям като някакъв много готин и умен преносим компютър, но не под формата на лаптоп, а под формата на нещо, което се слага на ръката и когато цъкнеш върху него, изкачат едни тук панели, някакви екрани и така нататък. И в самата книга има страници, които са точно като страници в някакъв сайт или на компютъра, когато отвориш различни папки, така се показват нещата. Това на мен супер много ми хареса и е нещо, което помага на читателя, докато преминава през цялата история, за да може да навлезне по-добре в този нов далечен свят. Тук сега идва трудната част от това видео и частта, която мен най-много ме затруднява. Пак тавтология, няма значение. Но именно сюжета. Сюжетът на книгата е много готин, но незнайно защо на мен ми е много трудно да обясня каквото и да е свързано с сюжета, естествено без спойлери. И затова се налага това видео да бъде снимано толкова много пъти. Естествено пак много се отплеснах от главната ни цел, а именно да ви поразказвам за сюжета.
Запознаваме се с един екип от хора и не баш хора, които точно завършват Аврорската академия и се готвят да бъдат част от АЛ, или иначе казано един от Аврорските легиони. Аврорските легиони са миропазещите хора извънземни, защото през далечната 2380 година, след като земляните, или както са наречени в книгата тераните, са открили, че има и други галактики, не е само нашата, има и други планети, които са населявани от извънземни по нашите стандарти, и се случват такива едни битки междугалактически, но Аврорските легиони са хората и съществата, които се грижат да бъдат безпристрастни и да помагат на хора, изпаднали в беда. Нещо интересно при книгата в сюжетно отношение е това, че действието бива разглеждано от 7 гледни точки, което може би ви звучи малко странно при това, че книгата е от 400 страници, които може би аз не споменах, но имах огромен проблем с това, че страниците са много тънички и на места бая прозират, особено когато има такива черни страници. Но това е нещо, което аз като цяло успях да преглътна, защото сюжета на мен ми беше много интересен. Естествено, отново малко се поотплеснах, но че в първата глава ние се запознаваме с Тайлър, който може да видите тук, на един невероятен фен-арт дело на Кира Найт Арт. Това е едно момиче, което според мен е супер талантливо и което е успяло да направи фен-артове на всеки един от главните ни герои. И честно казано, много ще се радвам, ако тя реши да направи фен-артове на част от другите герои, които също според мен са важни в историята. И така, Тайлър е едно момче, което е точно в последния етап на обучението си в Академия Аврора, и на него му предстои да се случи нещо много важно за живота му за напред като част от легионерите, а именно подборът. Подборът е момента, в който, когато се завърши Академията, всички, които са се обучавали, биват разпределени по различните легиони. А за тази цел, алфите, които, може би тук е момента, в който да ви покажа една картинка от страниците, в която е обяснена какви са шесте длъжности, за които се обучават хората в Академията. Но алфите трябва да подберат свой собствен легион, а Тайлър е бил златното момче, най-талантливият, най-добрият, най-нахъсаният и човекът, който с нетърпение е чакал денят на подбора, за да може да направи най-добрия легион, който ще бъде създаден някъде. Но нещата, както знаем, в живота не винаги са такива, каквито ги очакваме, и не винаги се случват така, както ни се иска. И нещата се объркват, защото се случва така, че Тайлър спасява едно момиче и в същото време това момиче го спасява него. В космосът се появява едно момиче, което е никому неизвестно, но пък като легионер и като алфа Тайлър е бил обучаван, че трябва да се помага на хората в беда, и както вече казах, той я спасява. Момичето е мистериозно, никой не знае коя е, откъде идва и за какво ще се бори. И момичето е едно от главните движещи колелета в самия сюжет. Това момиче се казва Аврора и докато четем за нея, на нас не става ясно, че първо е много сбъркана и второ, тя ще бъде главният женски персонаж. Аз обаче, докато четох историята, честно да ви кажа, 7-те гледни точки, от които се развива действието, ми бяха еднакво важни за сюжета и не мога да кажа, че има един главен мъжки, един главен женски персонаж. За мен тия 7 персонажа и 7-те са си главни. Отново пак се подплеснах. Покрай спасяването на Аврора, Тайлър губи правото си да избере свой собствен отряд, свой собствен легион. И легион номер 312 е направен от всички отрепки, всички дана, всички хора, които
никой не е искал да избере за своя собствен легион и две момичета, които сами решават, че ще бъдат част от легиона на Тайлор. Тук е момента, в който ще ви кажа с по две думи малко повече за нашите главни герои и след това пак ще се върне малко към сюжета. Знам, че това видео е много разхвърлено, но просто според мен няма как да се направи видео без спойлери, което да тече в една линия и да, може би просто на мен ми е много трудно. Но започваме с всеки един от членовете на един легион. Именно Алфата. Вече ви го показах. Тайлор, златното момче. Това е лидерът, това е умният тактик, който поставя легионът си пред себе си, но в същото време най-главната цел, която има в живота си, е да изпълнява мисиите така, както са били зададени. След това имаме лицето или човекът, който се занимава с дипломатичните задачи. В нашия легион това е Скарлет, която е близначка на Тайлор и която е супер готина, наперена, намахана, саркастична мацка, чийто образ на мен супер много ми хареса. И, абе, смело мога да кажа, че всичките 7 персонажа супер много ми харесаха. Малко с Аврора не се разбрахме, но за нея малко по-нататък. Продължавам с Асът или пилотът, човекът, който се грижи за това корабът, с който пътуваме в галактиката, да бъде на ниво. И при нас това е Кат. Кат е шантаво момиче, така малко машкарана, цялата в татуировки, с най-отличителното нещо за нея, а именно един петелски перчен, който стърчи и ни се загатва, че тя е тайно влюбена в нашият Алфа. Продължавам с гайката или механикът, или иначе казано, човекът, който се грижи за всички технически и технологически неща в екипът. При нас това е Финиан. За мен най-готиният образ. Аз супер много харесвам Фин като персонаж. Въпреки, че той е извънземен от, не мога да се сетя каква точно беше неговата раса. Тук отдолу ще ви я изпиша, за да не я объркам. Но той е мега шантавото същество. Супер изтрещелък. С много готино, едно такова иронично, саркастично чувство за хумор. Може би малка част от себе си преоткрих в него, защото изказът му супер много ме кефи. И всеки един момент, в който той се включваше в разговора, беше точно попадение, особено когато искаше да захапе някой от своите колеги. Нещо интересно при него е, че той е мега добър в това, което прави. И единствената причина, поради която според мен не е бил избран за някой от другите легиони, е това, че той носи един такъв екзокостюм, ако не се бъркам, беше написан, защото има проблем с това да се движи и според мен до някаква степен той е болен от нещо като церебрална парализа, но с помощта на този костюм той е пълноправен член на екипът, но пък това плаши останалите хора, а и както вече споменах, той е извънземен. Продължавам с Таранът в групата, или това е човекът, който отговаря за военните тактики и стратегии, той е боецът в групата, той е войнат. В нашия случай това е Кал. Кал също е извънземен. Кал е много сприхав, издържан в същото време. Нещо, което на мен ми беше много странно. Описанието на самото извънземно е, че е висок, строен, с елфски уши и с дълга бяла коса, сплетена на 5 отделни плитки. И има едни такива много готини препратки към елфи в други, от други книги в самата книга, което мен супер много ме изкефи. И последен, но не и по значение, това е мозъкът в групата, или иначе казано най-умният член на екипът, който се занимава с научната и медицинска част от самите мисии, които им предстоят. В нашия случай това е Зила, която е описана като социопат, супер тиха и странна девойка, която има огромен проблем в общуването си с хората. Нещо, което ми направи впечатление, беше, че тя навсякъде е описана като много тиха и когато се стигнеше в момент в книгата, в който трябваше да видим нещата от нейна гледна точка,
имаше по 5 реда, примерно. Аз ще намеря сега една глава от нейната гледна точка, само за да ви покажа за какво говориме. Ето, глава номер 19, Зила, 2 реда. Стига толкова. Жената просто не обича да си общува с хората. Зила е персонаж, който на мен супер много ми хареса, защото на нея изобщо не е пука. Каквото и е тука, веднага и е тука и си казва всичко, което мисли. Но пък това и коства нормална връзка с хората, според мен. Връщаме се обратно към сюжета и това, че след подборът на тази групичка, първата задача, която те трябва да изпълнят, е да занесат едни медицински провизии на един малък астероид, ако не се лъжа, защото не беше цяла планета. И когато отиват да помогнат, нашия екип среща първата си трудност, а именно това, че народът, който е на този астероид, се оказва от народът на Кал, но пък там има едно разделение като на различни касти и нещо интересно, което не споменах е, че Кал има едни татуирани 3 меча, ако не се бъркам, на челото, а това е нещо много типично за силдраните. One eternity later. След едно такова бая проточено търсене в книгата, расата се казва Силдрати. И, както вече споменах, различните силдрати имат отличителен белег на челото си. Кал е от кастата на бойното семе и то е войн. Докато хората, които са на това място, са такива спокойни мислители, мъдреци и те имаха някакъв друг отличителен белег, но както и да е. И докато те носят тези провизии, се случва така, че Кал се вижда с една девойка от своята раса, но тъй като всички силдрати не харесват бойното семе, възниква един лек конфликт, по време на който от нищото в един от кашоните с провизии се появява нашето странно изпаднало момиче от нищото Ари. От тук нататък действието става толкова динамично и толкова оплетено в едни такива мисии, които цялата мисия на нашия легион се променя и каква е Аврора, откъде идва, защо идва, защо хората от екипа ни решават да й помогнат в новото начинание, мисия, която се случва, е много готино описано според мен. Има вкарани много различни извънземни раси, които на мен ми бяха много интересни, като някои от тях са примерно с по 5 очи, дебели, други са малки, набити, здрави. Беше много интересно целият този момент с извънземните и с това как живеят и за какво се борят, беше супер, супер интересен. Имаше едно нещо в сюжетно отношение, което на мен ми беше малко предсказуемо, но за сметка на това финалът беше много добър и аз изобщо не го очаквах, но пък се радвам, че се случи, защото, както вече ви споменах, историята се гледа от 7 гледни точки, но в един аврорски легион трябва да има 6 човека. Тук е момента, в който спирам с каквото и да е било да говоря, защото може би това е най-добрият ми опит да заснема това видео, но пък в същото време беше супер хаотично и не знам доколко сте успяли да разберете за какво и да реч. Според мен книгата си заслужава, но е време да спра, защото не мисля, че ще ми се получи по-добре. Така че надявам се това, което ви казах, да ви е било достатъчно да ви запали и да отидете да си вземете книгата и да я прочетете. Аз съм отворен да си говоря с всеки един, който му е интересно и който е чел примерно тази книга, така че може да ми пишете коментари отдолу, да ми пишете в Instagram, във Facebook, където прецените.
и да обсъдим какво ви хареса, какво не ви хареса, какво на мен ми е харесало, какво не ми е харесало. Или ако се чудите, да мога да ви кажа още нещо, с което да привлека вниманието ви. Така че, да, много съм очарован от книгата, защото, както вече споменах, или не знам дали в това видео го споменах, аз по принцип не чета sci-fi или фантастика. И нещата, които са свързани с Star, като Star Trek, Stargate, Star Wars, са много далече от мене. Но пък тая книжка супер много ми хареса. И така, силно препоръчвам. Суровия материал на това видео стана супер дълъг. Надявам се да успея да го сбия в едни 15 на минути. И както вече казах, това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте му едно палче нагоре. Ако не, дайте му едно палче надолу. Няма никакво значение. Важното е да се чете и да се пътува между различни светове. Чао и ще се видим в следващото видео.